Тъкмо се бяхме преместили в нова къща. Тъй като до сега живеехме в апартамент, трябваше да се косили вадата отпред. С приятеля ми решихме, че вместо да извадим 500 лева за нова косачка, по-добре да потърсим градинар, защото сигурно пак щяхме да се преместим след някоя година. По принцип ни косеше един приятел на гаджето ми, но 100 лева на 2 седмици ни идваха малко повече, затова решихме да намерим нещо по-евтино. Във Facebook Marketplace имаше някоя друга обява, че градинари предлагат услугите си. Там имаше един човек на име Чарлз, който имаше и фирма с не лоша репутация, или поне така си мислех. Затова му писах, за да уредим нещата. Той беше доста мил, каза ми да му дам адреса си, за да мине и да огледа и да ми даде оферта. След няколко дни ми прати съобщение. Мале бомбон, имаш голяма поляна пред вас. Малко се смутих от начина му на говорене, но в крайна сметка си помислих, че преувеличавам. Той ми каза, че не е нужно да съм вкъщи, когато работи, така че няма проблеми. Попитаме кога ще си бъда вкъщи, за да знае все пак. Казах му, че най-вероятно в сряда. Дойде срядата и той ми писа. Вкъщи ли си? Казах му не. 3 часа по-късно пак ми писа. А сега вкъщи ли си? Казах му не. Най-рано в 8 вечерта ще съм в нас. Тогава той ми написа, че е спукал гума и ще дойде утре. На другия ден. Първото нещо, което бе, сутринта да получи съобщение от него. Днес ще си вкъщи ли? Казах му не. Няколко часа по-късно също ме попита. Казах му, че няма да съм вкъщи цял ден. Тогава той ми каза, че бусът се е развалил и ще дойде утре. Беше ми писнал от неговите извинения. Той ми пишеше съобщение от сорта: моля те, не се разстройвай, миличка. Тогава му казах направо да дойде в петък. В петък реално бях почивка, но станах рано и излязох да свърша мои си неща. Тогава получих съобщение, в което ме питаше дали съм си вкъщи, защото нали днес съм почивка. Казах му, че няма да съм. Той тогава каза, че товара оборудването в буса и го бил изпуснал и се счупило и ще дойде утре. Казах му да зареже и ще намеря някой друг. Вече ми беше писнало от глупости. В събота бях на работа до към 4 часа. Тогава си погледнах телефона. Беше ме наспамил със съобщение как бил косил тревата и как трябвало да му бъде платено. Казах му, че ще му пусна превод през банката и че докато не видя, че е откосено, няма да плащам. Прибирайки се към вкъщи се бях притеснила, че може и да ме чака, затова накарах една приятелка да дойде с мен. Него го нямаше. Преведох му парите и забравих. Минаха 2 месеца. Говорих с приятеля си по телефона, когато той ми каза, че трябва да затваря, защото някакъв непознат се мотава около къщата и пред вратата. След малко той ми писа, че бил някакъв мъж, който предлагал градинарски услуги. Не обърнах много внимание, защото бяха минали 2 месеца все пак. Когато се прибрах, видях една визитка да стои на масата в хола. Видях, че името е на същия този мъж, който ме притесняваше преди 2 месеца. Звъннах на приятеля си, за да му кажа за случилото се. Той ми каза, че бил доста очуден, че мъжът толкова много иска да помогне вкъщи. Когато излязъл, той бил очуден, че излиза мъж, а не жена. Попита му от колко време живея тук и сам ли живея. Предложи да окоси, да изхвърли някакви бокуци от дворя и ако имаме проблеми с прилепи да помогне. Това малко ме смути, защото преди месец бях писала във фейса, че имаме проблеми с прилепите. Попитах го дали е ходил в други къщи, а приятелят ми каза, че само в нашата се бил спрял. Най-странното било, че като чул кучето дола отвътре, направо заринал приятеля ми с въпроси. Хапе ли? Колко е голямо? Излиза ли? Само вътре ли стои или го пускате? А колко е голямо? Приятеля ми не отдал много голямо значение, защото мисля, че просто го е страх от кучета. Когато го попита обаче дали някога е идвал тук, той каза, че никога не е косил моралата и че минава само за да рекламира услугите си. Най-стряскащото е, че тогава бях с на приятеля ми колата, а моята беше пред нас. Най-вероятно Чарлз се видял колата ми пред вкъщи и е спрял, защото си е мислил, че съм сама.
Не се обадих на полицията, защото все още смятам, че преувеличавам, но при следващата среща с него със сигурност ще го направя. Бях добре изглеждаща блондинка, но не бях някаква супер надута. Когато това ми се случи, излег с една приятелка и общо взето нищо не правихме. Тъй като изглеждах добре, не беше нещо непонятно за мен да получа съобщение от някой загорял, че много ме харесвал. Един ден обаче получих съобщение във Фейсбука от едно момче на име Седрик. Той беше фитнес модел и да ви кажа, изглеждаше супер. Той беше от онези момчета, по които правеха манекените в магазините. Не беше моя тип, но нямаше да изпусна възможността да говоря с готино момче. Съобщението, което ми бе написал, беше по-различно от обичайните свалки. Той започна с: Ей, изглеждаш ми позната. Отговорих му, че не съм сигурна, че сме се срещали. Може би сме се срещали някой купон или нещо. Просто ми се стори много позната и реших да попитам. Тогава не търсех гадже или нещо подобно. Просто се радвах на вниманието. Разговорът потръгна. Говорихме за училище, бивши гаджета и така нататък. Тогава бях много запалена по колите, тъй като нашата работех в тази индустрия и му споделих каква е мечтаната ми кола. Не след дълго той ме попита дали искам да се видим в тях. Казах си, защо пък не, така или иначе няма какво да правя. Беше една студена зимна вечер, отидох към 8 часа вечерта в тях. Когато влязох в тях, там имаше един скълъпен офис компютър. Седнахме и той беше включил YouTube. Пускаше някакви видеа с състезания с коли. Попитах го защо ги пуска, но нищо не отговори. Питаме дали искам да гледаме някой филм. Казах му, че съм окей с това, но някак си беше много неловко да стоя с него. Просто имаше такова излъчване. Изгледахме филма и си тръгнах. Той ми изпрати до вратата. Излязох и след няма и минута ми писа да му кажа като се прибера. Да, явно се притесняваше, в което няма нищо лошо. Прибрах се и му писах, че съм си вкъщи. Той ме попита какво ще правя утре. Казах му нищо, освен че съм на училище. Той ме попита да излезнем да хапнем нещо. Малко прибързваше, но все пак се съгласих. На другия ден се срещнахме и се качихме в старата му Хонда и отидахме до място, което щяхме да ядем. Седнахме и той през цялото време си гледаше телефона така, сякаш чака някой да го потърси. Накрая телефона му звънна и той каза: Ей, брато, сега не мога да говоря за мачо от нощи, а среща съм с момичето, за което ти разказвах. Това момче гръмна ми вдъхваше доверие. Чувствах се някакси странно около него. През цялото време си мислих, че искам да се прибера вкъщи и повече да не излизам с него. Просто не беше моят тип. И някакси прекалено прешпорваше нещата. Когато пристигнахме при тях, той ме попита да влезем вътре, но му казах, че искам да се прибирам. Хайде искам да ти покажа нещо. И без това се бях изтощила и реших какво път толкова. С отварянето на вратата ме посрещна майка му и баща му. Тогава майка му каза: Ето ви и вас, Седрик, това ли е момичето, за което толкова ни разказваше? Какво, си казах на ум. Виждахме се от 2 дни и той вече разправя на техните за мен. Не, това няма да се случи. Баща му каза, че бил добър пловец и да видя снимките на секцията. Тогава те казаха, че ще ни оставят и няма да досаждат. Седрик тогава ми каза, че искал да стане агент на ФБР, как искал да бъде модел по списанията. Да бе, точно това ще се случи, си казах. Тогава му казах, че е станало късно и искам да си вървя. Той ме изпрати до колата и се втренчи в мен, очаквайки да го целуна. Няма шанс, си казах и се качих в колата и отпраших към къщи. От тук нещата стават странни. Той започна да ми пише всеки ден, като пишеше само Хей. Отначало му отговарях, но с времето ми писна да търси извинения. И отговорите ми бяха все по-къси и по-къси. Но той продължаваше с неговото Хей. Спрях да му отговарям, но той в продължение на 2 месеца продължаваше да ми пише.
Накрая започна да ми звъни от непознати и скрити номера. Не се чуваше нищо друго, освен пъшкане от другата страна на телефона. Въпреки това, той продължаваше да ми спами с Хей, Накрая го блокирах и се надявах това да е последния път, в който го чувам. Минаха повече от 2 години и си имам приятел. Всичко вървеше супер. Бях започнала работа, когато телефона ми получи съобщение в месенджер. Беше от името на някой си Седрик. Казах си какво... Отворих го и пише: Ей, непознати, как караш толкова време? Не му отговорих и преди даже да го блокирам, получих съобщение. Ей, малката, може да не ми се правиш много важна и да не ме оставяш на син. Започнах да му пиша какво се прави и да ме остави на мира, когато получих съобщение на телефона, което гласеше: Хей, Написах му каквото имам да му пиша и го блокирах. И това за благодарност беше последната ми комуникация с него. Историята не свършва тук. Един ден стояхме в моята приятелка и тя ми показваше нещата, които момчетата й пишели. Тогава го видях. Седрик беше писал и на нея. И как ли бе започнал разговора? ей, изглеждаш ми позната. Дали не сме се виждали някъде? Тя ми разказва, че постоянно я карал да ходи в тях, но тя му отказвала. Не бил нейният тип. Мина почти година, когато разбрах, че една от колежките ми е сестра на бившата на Седрик. Той бил се запознал с нея по Фейсбук с неговата отличителна фраза. Те станали гаджета и след месец той бил обсебен от нея. Тя скъсала с него, но той я следял с години. Даже разбрал къде живее новия приятел и ходил по нощите да прави скандали. Седрик се оказва най-зловещия човек, който съм срещала. Това ми се случи преди 2 години. Бях студентка в Южна Корея. Тъй като идвах от щатите, бях в часове, които се говореше само английски и се изучаваше всичко на английски. Не беше нищо необичайно да получавам рандом покани за приятелство и съобщения, повечето които бяха от хора, които искат да упражняват английския си. Не ги приемах, освен ако нямахме повече общи приятели или не сме се срещали преди. Получих покана от едно момче на име Нико. Имахме немалък брой общи приятели, като той ми писа, че искал просто да има повече познати тук. Казах му, че няма проблем. Минаха няколко дни и той ми писа. Беше някакъв обикновен разговор. Пита ми дали искам да се видим и да отидем на кафе. По това, което знаех за него от снимките във Фейсбук, той беше целият в пирсинги и тато си. Оказа се, че е японец, научил в Канада и знае добър английски. Отказах му. Проблема беше, че той бързо ескалираше разговора и започваше да се заяжда и да ме хули. Често ме питаше дали имам приятел и когато му казвах, че нямам, той казваше, че трябва да съм с него. Казах му, че нито сме се виждали и отделно, че се познаваме от седмица и няма как да си помисля да съм с него. Той отново ескалираше и започваше да ме обижда за начина, по който изглеждам. Явно отказа за него беше нещо, което много го дразни. Както и да е, блокирах го и се опитах да не мисля много. Разказах на една приятелка за случилото се. Тя беше абсолютно наясно за кого говоря. Каза се, че този Нико пишел на много момичета във Фейсбук. Като ги карал да излизат и при отказ ги обиждал и ругал. Рових се из общите ни приятели. Питах и други момичета. Някои от тях казаха, че са излизали с него и даже не бил учил в нашия университет. Всъщност живял на част време оттам и всеки ден пътувал до тук, за да си хареса ново момиче, на което да пише във фейса. Така или иначе го бях блокирала, така че не си го слагах много при сърце. Окажа се, че даже не бил японец, а си е родом от щатите. Минаха 2 седмици, когато получих съобщение от друг акаунт, който се представяше за него. Беше ми написал как ме бил видял днес в университета. Малко се смутих, тъй като не вярвах, че може да ме следи. Блокирах и този акаунт.
След няколко дни получих ново съобщение от приятел на въпросния Нико. Той обясняваше, че акаунта на Нико бил хакнат и да го отблокирам, за да може да ми обясни какво било станало. Игнорирах всички глупости, които ми пишеше. През няколко дни пишеше някакви неща, но не обръщах внимание. Проблема явно беше, че започваше да се дразни, че не го отразявам и започна почти на всяко съобщение да обижда. Започна явно да си измисля някакви неща. Къде и как ме бил видял, при положение, че не съм ходила на подобни места. Очаквах да си спами, пък да се откаже. Един ден обаче бях на унито и след края на часа отидох да си взема една вода в едно малко магазинче. Докато си взимах водата от хладилника, усетих как има някой зад мен. Когато се обърнах, видях, че е той. Нямаше как да не го позная. Хвърлих водата и избягах на по-публично място в сградата. Чаках една приятелка да дойде да се видим, защото ми беше страх. Тогава го видях. Просто се скиташе из коридорите и се взираше в момичетата. Не смех да се приверя вкъщи, за да не ме проследи. Затова постояхме с моята приятелка и след това се прибрахме. Известно време не излизах сама, защото ме беше страх. Последният път, когато бях чула за Нико, беше преди година. Пишеше ми пак от някаква измислена кал. Каза ми, че бил се променил и това била просто една шега и иска пак да бъдем приятели. Смятам, че няма нужда да споменавам, че отново го блокирах и не искам да сме отново приятели. От тогава не съм чувала за него.